Здравейте, нашички! Аз съм The Shape, както знаете, и този клип ще бъде качен на телефона, за което страшно много искам да се извиня на някой постоянно, нали? Тъпо ме за това качество, но... смисъл... Имам, нали, здравословни проблеми, все пак не мога да седна в момента на компютъра. Може би утре или... Най-вероятно утре ще седна. И този клип ще бъде качен тогава. Да, искам да кажа, Trap SMP се затваря, написал RIP Trap SMP, BB и така нататък. Как знаете, аз доста време играя в Trap SMP, отделно това преди съм играл и с Bonecraft и реално Митхоплоната, който се даде този сервер, благодарение на него аз имам една огромна аудитория, нали не е цялата, но бих казал, че около 30% е само от помощта на Митко Бомбата, за което съм страшно благодарен. Той ми даде един много голям старт в моята YouTube кариера в кавички. Много съм благодарен наистина. Също искам много да благодаря всички, които са от Трайба, защото те са много големи пичове всички и много, много яки. Нали? В смисъл, много пекани, много точни хора. Надявам се, в смисъл аз мисля, че ще с повечето бих нали, ще поддържам някакъв контакт, определено. Също така, благодарение и към BG Power Host, които хостаха сървъра. Но, но наистина, много хубаво, че помогнаха с това нещо. Но, доколкото разбрах, мисля, че и те ще спират цялата хостинг история за BG Power Host, също приключва. Мисля. Не знам. Много се извинявам, че клипа, в смисъл, че самото качество на клипа е супер тегавото. В смисъл, черен екран и аз говоря. Дори не знам как се чувам. Надявам се, че чувам добре, защото като се на компютъра едва ли ще имам време толкова, защото аз не сям, тъй като има здравословни проблеми. Да. Много искам да се наблагодаря на всички, които бяха в... смисъл, които са ме подкрепили, нали, от Трайба. Много искам да благодаря на тия, които гледаха поредицата и бяха много активни в коментарите, много ме дъхваха да снимем и да снимам още. Втория сезон наистина, след като влязах, бях изгонен и влязах втория път, наистина бях много по-малко активен. Това е тъпо според мен, наистина знам. Но, просто, как да го кажа, желанието всякаш изгоря. Нали, изчезна това желание да играе толкова в този сървър. Принципно, много ми се играеше. Играх малко и после отново... Просто самата изкрица, която имах преди ме поддържаше, тя просто изгоря. Но нямаше... Това е друга тема. Надявам се, когато съм качил този клип, вече да съм по-окей. И... Все пак да стримам, защото много хора идваха. А пък, относно, ако някой гледа от Трайба, нали, надявам се да поддържаме контакти, аз все пак с бомбата, надявам се и Покманджи и всички други, които са си от Трайба, може би с изключение на двама-трима, да поддържаме контакти. И това е, момчета и момичета, Трайба рипна, много е тъпо, реално, не знам, просто аз проекта го правих на стрим, после го довършвах там, защото правих още някои работи в набома за стрима, разширявах там неща, но това беше рип всичко. Но не че превейт сервер има, но юга няма да има като трайба. И... Абе, тегаво ме е някакво, не ми е год смисъл. Дори да не съм бил от родомите играчи, но много добри моменти сме имали с всички момчета от там. Много готино ни е било от начало, особено много готино. Аз с бомбата се сещам как с бомбата много се бъзикахме и с автоматизирането и... да, като цяло. Наистина се извинявам за това качество на клипа. Наистина, не знам. Ами, това е. Довиждане. До следващият ми клип. И наистина много ме е тегало, че трябва е затворен, но това е. Добре, довиждане. И ще се видим с вас в следващият епизод. По-точно ще се чуем. Чао, чао.